Здравейте, аз съм Шарох XC, както виждате днес играем The Forest и продължавам оттам, дето стигнахме предния път. Тук трябваше да убия... Ах бяха тук, така. Сега, знаете, време е да продължим напред. Трябва да хапнем обаче, на главен стомах не бива да продължавам. Така. Поставяме Modern Axe. Това е втората порта, не забравяйте да оставяме Climbing Axe. Не се вижда. Да оставим обикновената. Сезам се отвори. Така. Пълно е отворена. Сега да си ги приберем отново. Така. Нещо да не забравим. Добре. Взимаме катаната и продължаваме напред. Стирахме доста навътре, така че очаквам сега да стане даже и по-трудно. Леле, ще ме шим... Завеждам се. Оу, авто пак не закачи тъпата типа. Толкова голяма глава. Пак къща ли е? Вау. Уу. Абе, това са го направили тук. Ясно, че е... Цено... Не казвам какво правя. Казарта ще се сети някой по-такъв. Чай са, ами кажи откъде вали. Значи над мен има... добре, много яко. Ооо, още една порта. Леле, добре, сега нямаше... Нищо за бой. Остави си това! Стой! Искам си катаната! Брат, трябва да си взема катаната, бе! Не! Ти няма да стане, а така! Трябва катаната да си в мен! Ще вземе да изкочи нещо... Не! Абе! Ох, започвам да замръзвам! Трябва побързвам! Не катаната! Катаната! Holy fuck, ние сме отвън! Fuck! Къде го поставих? Аз не мога го поставя! Леле, ще умра от студ! Защо не ми дава да го поставя? Остана си играта! Остана си играта! Shit! Чуе! Паник! Бежим. Не мога да си взема дори и тея. Позна. Мога да си ги взема ли, бе? Защо не мога да си ги взема? И катаната ми отиде... Къде ми отиде катаната? Чете, аз цъкам грешния бутон. Ох, аз съм много зле. Мале, как се панирах. Чете, аз цъкам... Си бутона и... То ми го оставило и аз се чудя какво става. Добре, ама проблема е защо... Става... Аха, тук трябва да го направя, окей. Окей. Да, топим се. Тара. Огъня. Не е пожар все още. А, стопли. Але. Абе, дайте да си направим и такова, ако можем. Няма да излезеш мисли, какви пръчки това, че не. Ей, пак аз листа трябва да имам много по принцип. Ама пръчки няма, иначе ще да мога да прес... Ей, запалих се аз колко съм взел. По-тихо, по-тихо, мой човек. Ховикай ме. Ай как... Чува се ехо. Леле, се едно ме изнасилват. Още се чува ехото. Отохка, леле, мале. Това не бива да беше порно сцена, вау. Аз съм в дупката. Как прозвука? Как трябва да съм невидим?
И пак ли не съм си направил стрите, бе? А, смолтока. Се ченджваше. Как се... Ох, чакайте малко, аз ще... Това ще стане ден, бе. Ааа, това е много шит. Така. Да видим сега. Първи стрел. Оооо! Право в целта. Доста право го трупирах. Време за втори стрел. Мале, падат като котенца. Така каза. Вау, добре. Доста право си е. Ау, как е седнал. Някой да ми за него направо. То пък друг... Цено прасето е! Издаде, добре. Поднявам. Това се стопля. Луната се движи по-бавно от Костенурка. Чайте, тя не минаваше ли от там, са пък? What the fuck? Нещо не поди разбира тази луна. О, там горе. Абе, то гледайте чак къде ми го е сло... Омага, гледайте къде ми е бъгнал. Вау! Те пичувам. Остана ден. Да, остава тука. Клякаме. Оооо, не! The big boy! Оооо, фати, фати, защо е? Това е... Как се наричаше този дебеля? Аз имам ли ме... Добър, имам такива. Ай, шит. Тива лепкави ли са? Дайте да ги направим лепкави. Как мистер Фати Фати ще е тук, бе? Това е несериозна работа. Хелло, мистер Фати Фати! Искаш ли бомба? Вече имаме... Дебело изпържено същество. Ето само да не ме... Ооо, между краката! Ау! Бааа, си дебелия човек! Не ми свърших експлозивите! А това е едва първия изрод, който виждам! А ако срещна... Това ще го правя този, бе! Свършиха ми! What the fuck? Брат! Ти колкото си дебел, толкова си и грозен, бе! Запалихме прасе! Значи със стрелата умре! Алата, аз изхарчих всички! Оле, боже! Бре! Който не е видел прасе... Ето, истинско, умряло прасе. Освен да му резнем ушичките и да му ги ядем. Аз не обичам обаче ушички така. Да ски, да ски. Пичове, ако не се лъжа, някъде трябва да бъде и пътят към края. Само че не мога да преценя са. Къде е тази дупка? Трябва да потънем някъде. Той е по-малка дупка, ай. Нещо много голямо тук ми се струва. Ай, трябва да направим обиколката. Да. Еца. Ето, че тук... Очаквам да има още изроди. Сега да се размина само с един дебелак. Оооо, my friend! Здравствуй, здравствуй! Моя любимец! Да, нямаше как да не е той. Я ли ме? Не. Добре. Вирджинията, да. Най-якото същество в... The Forest-а. Мога да ви изнасили с адски много ръце.
Не, брат, успокой, успокой страстите. Не ми дай с мину. Умря ли, бе? Тук са. Цой, тук ще те. Отзад. Как се тръжка? Чай да не ме шибне с тези големи ръце. Ой. Я ли? Ой, не е умрял. Ай, вече умирай. Това се да ме прасне. Те живо, мърда май. Поне да мърда, то направо. Айде! Айде обръщте очите, де! Значи не се предаде! Четири стрелица му изпукал, петата! Туф! Как се разкрачи? Чакай да си взема стрелите, мале. Така. Тук. О, трябва да има. Динамити. О, това е флеер. Трябва ми е флеера. Имам флеер. Дум. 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 Тиите пълни стайни са празнико ти. Колко яко. А, мадърборд. Се могат. Само аз да попитам нещо. Не беше ли тук пътят към края? А? What the fuck нещо? Е. Трябваше да има една малка дупчица. О, отвори се! Отвори се! Мислих, че трябва аз да го отворя, бе. Както и да е. Добре. Така, пичове, да си поемем дълбоко, да нямаме онова, дето да ни дава въздух. Да се надяваме да умрем. Ако умрем, живи и здрави, ще изплуваме нагоре. Ама, само помин. Тата ми ще е някъде. Къде? А. Готови ли сте? Па. Тъмане. Знаете ли какво? Знаете ли какво? Чайте, чайте. Искам да хвърля флер първо надолу. Ни ме. Мога ми усети пътя. Абе, то тука. Ти ли нещо или то? Добре. Сета, пичове. Време и ние да потапяме пувките. Да. 3, 2, 1. Let's go, motherfuckers! Оу, оу, лак, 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 яко лак. Не, няма ми стигна. Пичове, използвах един малък бъг от играта, който ще остане в тайна, защото ме е страх да не направя нещо, ако... Но... Вуаля. Вие сме тук. А, не, не. Аз съм як. Използвам бъгове. Бим ли? Я! Самурай Джак! Хо, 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 разби ми канчето! Абе, ти ми свалиха много тармара. Аз дали не... Как се съживи? То се съживи. Майната му. Тук няма шанс на тясно. Да те хвана на тясно. Да умреш. Айде. Добре, сега обаче само не знам
Къде трябва да хвана? Дали тук не трябва да се потъпва? Да? Тук е. О, тук има някакви неща, добре. Стикове. Това са ми. Да ми ги мушкам. Да. Мисля, че направо трябва да излезем в лабораторията. И аз нещо. Ехо. Мами, не си чета, къде сте? Не, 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 не викам, просто питам. Ще... Знам, че трябва да намеря лаборатория, защото ти ми казахте, да надявам се да не сте ми излагали. Трябва да слизам. Са да не съм... Ръкал. Не знам къде ходя. Е, трябва ми клайм и как съм? Аз съм го взел, нали? Ело, газ, до дупа. Давам да не се хвърляш. Много ме бия в падането. Слизам. Хвадим катаната. Е време за разчленяване. Ау. Това място. Оооо. Кога с... Дойдохте бе, пичове. Нещо парти без мен ли чувам, а? Парали сте си купонче, а? С толкова нула, ако не е тайна обаче. Оооо. Бяха. Да, 5 стрели. Аз са 1500 калибала. Кала с мен и са. Палим? Палим, да, точно палим, палим. Айде, давай са. Табум. Пак мислях, защо? От кога съм станал толкова скрив? Айде, до кръка му мина. Аз иска бих си. Стана много. Бум. Оооо. Войка. Да, то спи. Али ме? Тага. Само да попитам, а от кога предния умря? Добре, после нокаут уш. Аз гуца умря ли? Да. Здрасти. Дай пари за пасти. Да. Имаме проблем. Как се справя с тях? Не знам. Просто ще се бим. Спарта! Оха, отцели ме! Хвърли боба. Хим. По-тихо ще ни чуят. Долго направихме на сач. Останаха само двама. О, останахме само аз и ти. О, четири очи, ела тук, брат. Ай, ай, ай. Я. О-оу. О-оу. Нали бяхме само ние, бе? Сама, на, трън, пръч, грозен, умри. Аре, маймуни, крокодили, помогнете ми. Тука май загинах. Нямам енергии!
успявам! Катера толкова бързо! Време малко за реген. Време да хапнем нещо бързо. И аз мога да се съскам, ей! Мале, ако имаше някакво оръжие, дето да ги лавим, хитва... Направо да мрът. Ще издем много яко. Почка ми сварят от кафта вече. Гледайте какво става. Мале, това е най-многобройната армия от канибали, с която съм си бил някога. И когато си сам е още по-трудно. Не ти оплаквам. Справим се. Още ли дишаш, бе? Не стига си дишал. Директно. Ай, флера, тук ли чак ми е паднал или така просто? А, уан! А, явам, че когато задържиш по-спо. Добре. Идем сега. Къде ще ни отведе тази игра? Кара ми толкова надалеч. Дали може по-далеч? Аз ще разберем. Не знам още колко много имам. О? Ми кажа, че тук свършва... А, не е добре. О! О! Виждам желязо! Дали не доближаваме лабораторията? Или се отдалечавам? Няма видя. О, ето го! Ето го! О, крепина с кръв. О, колко яко. Е. Олак. А. Окт. Казахте, че ми трябва ки карта. А-оу. Е, пичове, за жалост трябва да тук да приключвам с този клип, понеже нямаме ки картата и трябва да се върна да взема не знам откъде, трябва да видя откъде. Да, надявам се път да ви хареса, ако така мога харесате, да оставите коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Мори, чак сме, не ще си ми следващо видео. Бай-бай!